реплика! Ме реплика! Ме реплика! Кати, ти си сега, давай! В мен е плика, в мен е плика, в него е плика, в него е плика. Професорите си, утвърждавам, в него е плика. Така е, пликът е в мене, не е в тебе, Нико. Да, не е в тебе, не е, знаеш ли защо? Виж защо. Мене в момента с картите е пенис, там докато избираш е цялата работа. В момента с картите е пенис, а когато го избираш, аз ти харесвах. Аз ти харесвах, даже всяка вечер вкъщи, аз с жена ми и с малкия ми син, те гледаме, късва шоуто, ставаме вкъщи, ако пляскаме. Вече не ако пляскаме, да, ти що, нали? Точно така. И освен това, даже съм ти донесъл у нея 20 лева, твоите. 10, инфлация, иде ги бързо. Повече. Но сега няма как да ти ги дам. Само заради теб. Днес няма 52 предмета, 52 карти, 52 звезди, не! Само 4. Далеч от мен, даже не ги пипам. Да не кажеш, карайте си на ме, карайте си на... Така. Но, преди това, може ли да помоля Сашо Кадиев да ми помогне за... Не. Сашо, да. Новия часовник съм си взел да видя колко ще забави. Заповядай по-близо до мен, ако обичаш. Така като всички ние знаем, че ти си страхотен актьор и можеш да се превъплащаваш във всякаква роля. Моля те, ева още по-насам, превъплати се сега в стойка за плик. Аз ще покажа как става. Е така, дъж така, ето така, дъж да, ето така, ето така. Така, стойка, не така, казвам как, е, стойката не се мърда. Така, и хубавото, че стойката за плик е неодушевен предмет. Не говори! Но. Имам позволението на продуцентите, затвори си очите, за да съм сигурен, че това ще стане да ти залепя устата. И така, с тази ръка дръж тиксото, да не се изкушиш. Другата хвани здраво плика. Не, майко, стойка си, играй, влез в образ, влез в образ. Така, красив е като мълчи, нали? А така, както виждате, имаме 4 неща, от които ти трябва да избереш. Но, тук е и пликът на мистерията. Питай ме, защо Паскале? Защо Паскале? Що така пише, бе, Нико? И така, тук имаме само 4 звезди. Ти ми помогна предния път, затова, Евелин, ще те помоля да избереш една от 4-те. Число 1, 2, 3 или 4. Кое сама си прецениш? Не искам по никакъв начин да ти влияе. Едно! Не ти влияе? Не. Щях да избера 3, обаче... Не, знае ли как става номера? Не, едно. Така, тези 4 звезди са много известни, защото това сте вие. И сега, този от вас, който изгаря, сам ще си бих бутона. Той път няма да ви бия аз бутоните. Ти избра едно, нали? Да. 4! Сама си бий бутона! Номер 3! Професорът тук показва как се носи маска. Бий си бутона! Следващия път ще знаеш как се слага. Номер 2! Ау! Качество е във. Тази снимка ми е... Съжалявам, те абум, не ау, абум. И сега, вие се спряхте на едно. Да. По-точно, няма нужда, ти си избран, къде посягаш, свали се ръката долу. Но за сметка на това, твоята снимка е със сутиен. Емо... Не си на фокус, защото всяка вечер си на фокус. Толкова хубави снимки имам. Така, искам да ви кажа нещо. Тук приключвам моето участие. Благодаря ви, защото в плика не е това предсказанието. Какво? Истината е, че тук няма как да сложа 4 снимки на 3-месечни бебета. Тук има само една рисунка на 6-месечната Катерина Евро. Някои смеят, публиката се чуди, защо това е Катерина Евро, може да мине за всички. Не е така. Защото картината е черно-бяла. Каквито са и детските снимки на Катито. Да. Както виждате, и тинейджерските. Да. Искам да кажа, че са стари. Просто са артистични. Е, разбира се. Да. Но няма как да стане на нещо друго. Освен ако това не е универсално предсказание. Какво значи това? Че... Ако направим ето така, и веднага се превръща в Сашко. Ако направим ето така, и вече имаме... Евелин! Ако направим ето така, и от Евелин става на невероят... Не става. Чакайте малко, имам проблем с косата.
И става невероятният Николаос Сидеринис! Благодаря ви! Благодаря ви! Но е проблем да станем професора, да ви кажа честно. Тук трябва професор, е много професионализъм. Ето го и професора на 6 месеца! Това е. Вече е това. Не знам дали там отзад се вижда. Забележете приликата на 6-месечния професор с Милко Калайджиев. Днес наистина няма предсказания. Защото, както казах и на визитката, не съм тук за магията, а за да чуя вашия смях. И тук съм сигурен, че пак ще може да повторите вашата реплика. Защото смехът лекува. Смехът лекува. Но! Това е полуфинал! Няма да се оставаме така! А, така! Това е полуфинал! И няма да се давам без бой. Дай искам му да кажа. Обичам, когато мълчи. Знаех, че ще те изберат. Знаех, че ще те изберат, защото ти си упорит. Винаги правиш това, което искаш. Стигаш там, където искаш. И няма как да ни те харесат и да те изберат. Но много лесно щеш да бъде да извади една снимка тук на Нико. А, познах. Не! Искам да покажа твоята същност. Любовта ти, страстта ти, това, което ти е помогнало да стигнеш до тук. Или, често казвам, какво да се това? Няколко предмета. В твой случай, стол, бар стол, микрофон и едно смайли. А! Покажи си ръката. А, стига, бе. А? Да. А? Като маджик. А най-истинският фокус е, че в момента всички превключват на BTV. Всички! Защото социалните мрежи гърмят. Включвайте на BTV. Защо? Защо? Защото Сашо 5 минути не говори! Браво! Чакай, чакай. Това е добре. Така ли? Неговият 100 годе, 100 годе, 100 годе, приличен асистент.